Лидерът на ГЕРБ с ултиматум. Ако се стигне до третия мандат, премиер да е професор Николай Габровски. А да става премиер пък някой от най-малка или малка политическа формация с 7-8%, не е сериозно. Как му отговориха останалите партии? Разбиха престъпна група, точила пари от фиктивна търговия с трюфели. Безпрецедентна акция срещу висши политици в Брюксел. Арестуваха заместник-председател на Европейския парламент. Още за версиите на разследващите след минути в емисията. Заложническа криза в Германия. 40-годишен мъж взе заложници в търговски център в Дрезден. Стотици на протест в Пловдив искат си парка около гребната база в града. Искаме си парка, не искаме бетон! Започват новините на Нова. Довери се на опита. Това са новините в събота. Здравейте! Добър вечер! Два дни до връщането на папката с първия мандат при президента. На този фон ултиматум от лидера на ГЕРБ. Бойко Борисов обяви, че ако процедурата с мандатите стигне до финалната права и Румен Радев връчи третия мандат, ще настоява да се гласува проекто кабинет с премиер професор Николай Габровски. Борисов уточни, кабинетът на Габровски не бил на ГЕРБ СДС, той само ползвал техния мандат. Пред държавната телевизия професорът по неврохирургия обяви, че съставът на правителството вече е готов. И отбеляза, че сам е избрал всички министри. Още за политическата оферта на деня и коментарите по нея от Мариана Турманова. Слушаме те, Мариана. Добър вечер. Вече има официална покана от президентството. ГЕРБ СДС връчва изпълнен първия мандат в понеделник в 10.30 часа. И към този час обаче остава ясно единствено името на кандидат-премиера, професор Николай Габровски. А лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че всички имена на министри в списъка са посочени именно от Габровски, без намесата на партията. А днес постави нов ултиматум, като заяви, че партията му ще подкрепи правителство само на Габровски, независимо с първия или с третия мандат. В същото време нагласите на партиите остават непроменени. И за сега ГЕРБ не събира мнозинство за правителство. Два дни преди връщането на мандата, лидерът на ГЕРБ заяви категорично. Правителство с участието на професор Габровски е единственото, което ще подкрепят. И с ясната ни оговорка, че кабинета, който предлага, не е кабинет на ГЕРБ. Той ползва мандата на ГЕРБ СДС, защото е най-голямата партия. ГЕРБ няма да подкрепят втори мандат, а за трети имат ултиматум. Ние ще настояваме да е това правителство, което ще избере професор Габровски. При тези отстъпки, при този кандидат за премиер, отново ми предлагат Кирил Асен или подобни, то няма как да стане, няма как се случи. А да става премиер пък някой от най-малка или малка политическа формация с 7-8%, не е сериозно. Според Борисов вариантът е правителство с кратък живот, но с ясни приоритети. Продължаваме промяната. БСП, Демократична България и Възраждане обаче вече заявиха. Няма да подкрепят първия мандат. Ние сме на среща, ако това правителство бъде гласувано, да говорим с професор Габровски. Това е важно да се случи, но трябва да се случи на базата на някакви принципи. Дори с евентуална подкрепа на ДПС и Български възход на правителството на първата политическа сила не достигат 6 гласа. Затова се появиха съмнения, че може да се използва процедурна хватка с изкуствено занижаване на кворума в пленарната зала. Ако не могат от политическа партия ГЕРБ да осигурят мнозинство, тогава могат да бъдат търсени други начини. Съжалявам, ние в Трикове не участваме в най-прозрачно, най-ясно. Поканихме всички. От БСП бяха категорични. Не участват в оговорки. За депутатите от БСП мога да ви дам гаранция, че всички ще бъдем в зала и ще гласуваме против. И още обвинения в задкулисни уговорки, но за такива между президента Румен Радев и ГЕРБ. Ние всъщност виждаме едно реставриране на модела, връщане на кадрите на ГЕРБ и на ДПС в управлението. Масово се връщат кадри на ГЕРБ и на ДПС в държавното управление. Да обвиняваш в съглашателство ГЕРБ с човека с юмрука Радев, когато те му клечаха пред президентството. Това е просто нагло. Абе, хора, половината от вас са работили в моето правителство.
Междувременно на политическия фронт от вчера на БСП се налага да гасят друг пожар – скандала с изключването на депутата Явор Божанков, който гласува в разрез с партийното решение да не се изпращат оръжия за Украина. Той имаше възможност, след като е толкова против неговите принципи, да не влезе да гласува дори в залата, просто за да не гласува. Но да гласуваш обратно и да излизаш и да правиш такива остри изказвания срещу хората, които са те развивали, които са ти дали толкова много в политиката, според мен чисто просто е некоректно. Предполагам, че той е прихванат от партията на промяната и сега ще отиде там. От Продължаваме промяната не изключиха възможността да привлекат Явор Божанков на своя страна. Хора, които показват правилна гражданска позиция, винаги са добре дошли. Изключеният от БСП Божанков още не е коментирал скандала, но изрази мнението си чрез татуировка. На лявата си ръка той изрисува черна овца с папионка. Снимките публикува в социалните мрежи. За новините на Нова, Марияна Турманова. Според вицепрезидента Илияна Йотова, решението на ГЕРБ СДС да предложат надпартиен кандидат за премиер е тест за разпределението на силите в парламента. Ето още от думите й. Оценявам смелостта, доколкото разбирам кабинета или проекто кабинета да бъде внесен в Народното събрание, в пленарната зала и да се види каква подкрепа той ще получи. Вероятно, това е определен сондаж според мен, за да се види дали формулата на експертен кабинет с начало с кандидата за премиер, който не е от политическата класа, който има изцяло експертен характер, е удачната формула и тя да бъде възприета от мнозинството в Народното събрание. Това е единственото нещо, което очаквам. Нищо повече на този етап не мога да предвидя. Шофьорите да не плащат повече от 3 глоби през годината заради липса на винетка или винетка с грешени данни. Идеята на регионалния министър Иван Шишков. Той ще предложи на депутатите да направят изменения в закона, така че да не се повтарят случаите, при които хора трябва да плащат глоби от хиляди левове, защото не са знаели, че им трябва винетка, за да стигнат до близкото населено място. Според Шишков, сега действащия закон е несправедлив към шофьорите и трябва да бъде променен. Това, което според мен можем да направим, е да сложим и да фиксираме в рамките на една година, че не могат глобите надвишават примерно определено количество глоби. Тоест, ако вие в момента имате 20 глоби, да кажем, плащате 3 и не плащате другата част. Тоест, според мен това е едно от бързите варианти, като изменение в закона за пътищата, което може да облегчи всички хора, които наистина не са знали, че им се натрупва нарушението. Организирана престъпна група за пране на пари разбиха в Пазарджик. Тя точила ДДС чрез фиктивна търговия с трюфели. Щетите за бюджета до момента се изчисляват на 50 милиона лева. Загубите само от данък добавена стойност били за 12 милиона лева. Лидерът е 47-годишен мъж от Пазарджик, неосъждан собственик на заложна къща. Той заедно с другите участници са контролирали фирми, така наречените липсващи търговци, които са използвали за създаването на фиктивен документооборот. Парите от данъчните измами били трансформирани в луксозни имоти и коли. Организаторът и основният му помощник са с мярка задържане под стража. Обявени за издирване са още участници, съобщиха от прокуратурата. Разследващите предполагат, че те са действали с протекциите на правоохранителните органи и данъчни служители. Срещу част от свидетелите е имало заплахи за палежи и убийства. Към наказателна отговорност са привлечени 2 лица, участващи в престъпната група. Двете лица са задържани след теглене на банков превед в размер на 380 000 лева от банков клон в град Пазарджик, като тези пари са намерени в организатора на групата. Апелираме към всички, тъй като има събрани чрез процесуални следства, средства, данни, че групата се занимава и с други тежки криминални деяния извън данъчните престъпления и изпирането на пари, към всички граждани и свидетели да не се страхуват, защото ръководителя заедно с съучастника му вече е в ареста. Безпрецедентна акция на полицията срещу висши политици в Брюксел. Евродепутатката от Гърция Ева Кайли, която е един от заместник-председателите на Европейския парламент, е сред задържаните в белгийската столица. Те са заподозрени в участие в схема за пране на пари и корупция. При претърсването на повече от 10 адреса са били открити 600 000 евро в брой.
Според източници от разследването, арестите са свързани с подозрения, че заинтересовани лица в Катар са подкупили участници в престъпната група, за да прокарват интереси в полза на Доха. Членството на Ева Кайлии в прогресивния алианс на социалистите и демократите беше прекратено. В родината и Гърция тя беше изключена от партията ПАСОК, с чийто мандат стана евродепутат. Заложническа криза в германския град Дрезден. 40-годишен нападател държеше жена и дете в търговски център. Нападателят беше тежко ранен при намесата на специалните части, а по-късно почина. Заложниците са освободени. Не е ясно какви са били мотивите на извършителя. Според полицията, поведението му е било крайно объркано и е много вероятно да има психични отклонения. Районът беше отцепен. Междувременно стана ясно, че по-рано днес мъжът е убил 62-годишната си майка. Тази сутрин имаше ситуация с заложници в центъра на Дрезден. 40-годишен мъж взе двама души за заложници, жена и дете. В крайна сметка специалните части ги освободиха. Те са невредими и в безопасност. Ситуацията вече е под контрол и няма сериозна опасност в Дрезден. Нашата мисия започна около 7:20 сутринта. Имаше убийство в квартал Пролис в Дрезден. Там този 40-годишен мъж е убил майка си. Към една тревожна прогноза сега. Войната в Украйна може да излезе от контрол и да се превърне във война между Русия и НАТО. Това заяви в интервю за норвежки медии генералният секретар Йенс Столтенберг. Той допуска разрастване на войната в Украйна и подчертава, че е важно да не се стига до конфликт, който да стане пълномащабна война в Европа. На този фон ситуацията в ключови райони на фронта в Донбас остава много трудна, заяви президентът Володимир Зеленски в редовното си обращение, но подчерта, че силите на Киев отблъскват руските атаки и нанасят значителни поражения на противника. Много тежко става фронтовата обстановка в ключовите райони на Донбас. Бахмут, Соледар, Маринка, Кремина. Отдавна в тези райони няма места, които да не са понесли щети от снаряди и огън. Окупаторите практически унищожиха Бахмут. Още един град в Донбас, който руската армия превърна в опожарени руини. Благодаря на всички наши герои, всички войници и командири, които държат фронта в тези райони, отблъскват атаки и нанасят значителни загуби на врага в отговор на ада, който навлезе в Украйна под руския флаг. Руска атака с дронове остави без ток битовите потребители в Одеса. Засегнати са и много населени места около града. А сега към отзвука на войната у нас. Привърженици и противници на Русия организираха две отделни събития в София днес. Шествие в подкрепа на Руската федерация се проведе по обяд на жълтите павета. А в този час тече антируски протест пред културно-информационния център на Русия на улица Шипка в София. Глория Николова проследи и двете събития и ще ни разкаже за тях сега. Слушаме те, Глория. Здравейте, протестът тук пред Руско-културния информационен център приключи преди около час. Той започна в 17 часа и приключи около 18, а органите на реда направиха всичко възможно, така че протестиращите и хората, които влязоха в центъра на концерт, да нямат допир. Всичко премина спокойно, с песни и с лозунги. Желанието да измие малко очите на България, защото политиката ни по отношение на Украйна е доста срамна. И просто ме е срам. Живея тук 5 марта, защото съм против срещу войната. Не съм за първ път на протеста срещу войната. Бях на всички протести тук, защото в Русия няма да можеш да протестуваш. Аз опитах да протестува през февруари, но това беше ужасно. Защото полицаи са много жестоки и не можеш да протестуваш. По-рано през деня се проведе и друго шествие, което започна от президентството и се насочи към Народното събрание. То беше под надслов «Ние сме за Русия, победата е наша». Шествието провървя целият път до парламента. По пътя минувачи освиркаха присъстващите, а когато стигнаха пред сградата на Народното събрание, към тях полетя и димка. Малко по-късно столичната община прекрати протеста с мотива, че той не е съгласуван с тях. Мы помним историю! Спасибо, Россия! Войната е престъпление и е насилие.
срещу всички хора. Чувам, че хората казват, ние не сме неутрални, ние подкрепяме Русия. Вижте, има ли значение? Аз съм неутрален. Ние изпращаме нещо. Изпращаме оръжие. Защо не изпратим дрехи? Не изпратим помощи за храни? Защо сега за Коледа и Нова година ще направи това нещо? Това е подарък. Аз съм дядо Коледа, по принцип. Тема с продължение. Стотици пловдивчани организираха протестно шествие и блокираха движението по един от главните булеварди. Недоволството е заради решението за строителство върху зелен терен в най-големия парк до гребната база в града. Протестиращите поискаха извънредно свикване на местния парламент и отмяна на решението. Искаме си парка, не искаме бетон! Строежът върху 81 декара зелена площ до гребната база вече е разрешен, след като Общинския съвет прие промени в устройствения план в края на ноември. Разрешението е да бъдат изградени 3 и 4 етажни жилищни сгради. Разгънатата застроена площ, която е 63 000 квадратни метра, тя всъщност, пазарната й стойност е около 100 милиона лева. Тъй, че това е много апетитно място. Унищожаваш се зеленото сърце на Пловдив, това няма да го допуснем. Много родители дойдоха с малките си деца. Трябва да има зелени площи и паркове за нашите деца, а не само молове, бетони и блокове. Имаме се достатъчно в Пловдив. Това е единственото място, където има чист въздух в този град с най-мръсния въздух в Европа. Подкрепа получиха и от хората с домашни любимци. Това не трябва да се допуска. Просто този бетон ще уби бъдещето на Пловдив. Лъхът, обслужвания на частни интереси и може би корупция. Протестиращите развяха плакати със снимките на 45 общински съветници, които приеха скандалното решение. Областният управител Ангел Стоев отказа да се вслуша в искането на протестиращите и не върна решението с аргумента, че не противоречи на закона. Започна събирането на гражданска подписка за свикване на извънредна сесия, на която устройственият план да бъде преразгледан. Второто ни искане е общината да отчужди имота от частното дружество собственик и той да стане отново публична общинска собственост, какъвто е бил 70 години. От общината отговориха, че паркът е частен от 20 години и собственикът възнамерявал да изгради върху зелените площи увеселителен парк. За новините на Нова, Богой Бекриев. 6 години от събитията в шуменското село Хитрино, на 10 декември товарна влакова композиция дерайлира. При взрива загинаха 7 души, а десетки бяха ранени. За инцидента бяха осъдени двамата машинисти на влака, но делото все още не е приключило. Мартин Георгиев за Одисеята на роднините на жертвите и очакването на правосъдие. 10 декември 2016 година, малко преди 6 часа сутринта, товарна влакова композиция дерайлира в центъра на шуменското село. 7 души изгарят в пламналия огън, а над 30 са ранените. Жена ми жива изгоря. Жива изгоря и вътре в урната. Внимание! Небавална евакуация! То беше нещо като от филмите на ужасите, защото цялата улица гори. 6 години по-късно жертвите растат. Косвено. 24-5 души болни от онкозаболявания. Стефан Стефанов е познат като един от спасителите след влаковата катастрофа и последвалия взрив. Викам в Хитро на центъра падна самолет. И тя ми вика, да бе, каза на колко ракии си. Викам, какви ракии, 6 без 20, викам. И виждам вече втория взрив. И викам, идва, викам огъня, пламна, викам ЖП кантона. Цветан Цветков и неговото 4-членно семейство оцеляват по чудо. Просто не са били в дома си. Ако бях аз тук на това място, сигурно и аз нямаше да съм сред живите. Аз си правя корбан. Непрекъснато се връщаш към спомените, към сънища, нали, сънуваш и умрели хора и така нататък. В община Хитрино под различни форми за възстановяване постъпиха близо 30 милиона лева. Структура. Имаме всички улици в населеното място са асфалтирани, тротуарите са изградени, уличното осветление е напълно ново. Някак се не е весело в селото. Няма го предишния живот. Сега селото е по-разединено сякаш, че ли всеки гледа другия какво е, що е. 6 години по-късно домовете на хората са възстановени. ЖП линията, по която е минал влака също, но осъдителни присъди все още окончателно няма. Последната дума има Върховния касационен съд, който мисли по казуса вече една година. Справедливостта винаги е скрита зад някой ъгъл и възмездие няма. Там по едни 15 000 лева дадаха на загиналите. Толкова се оцениха човешкия живот в Хитрино.
За новините на Нова, Мартин Георгиев. На официална церемония в Осло беше връчена тази годишната Нобелова награда за мир. Единствено тя се връчва в норвежката столица, докато церемониите за отличията в другите области се провеждат в Стокхолм. Трима лауреати си поделят тази година Нобеловата награда за мир. Това са белоруският адвокат и активист Алес Бяляцки, руският правозащитен център Мемориал и украинският център за граждански свободи. Бяляцки излежава присъда в Беларус и за това престижното отличие от негово име взе съпругата му. Такива бяха новините в събота. Сега по нова дългоочакваните отговори за изчезването и спасяването на 12-годишния Сашко от Перник.